Така, горе вече трябва да е Радо Янков. Срещу него е световният шампион от Лахта от 2015 година в PGS-а. Андрей Соболев. Руснакът, световен шампион от последния шампионат на планетата в Австрия. Многократен призьор в стартове от Световната купа срещу Радослав Янков. Янков този път от близката страна на нашите екрани в червената линия. По черното трасе Соболев. Едно от най-големите имена в съвременния сноубординг. Отново отличен старт за Радослав Янков, който се движи много спокойно и прецизно този път по червеното трасе. Сензацията в днешния ден е Радослав Янков по червената линия. От другата страна, в черното трасе, Андрей Соболев. Руснакът тук опитва да компенсира изоставането си от старта и вече се движи абсолютно наравно с Радо Янков. Радослав Янков ще се опита тук да плъзне дъската. Той е много близо до това и Радо Янков печели! Печели състезанието! О, това е невероятно! Това е невъзможно! Радо Янков е първи! Радослав Янков наказа и световния шампион Андрей Соболев, който също е на колене при останалите. А победителя днес, точно така, пише и на екрана, това е Радослав Янков. Ето, Коледа подрани за всички нас, уважаеми госпожи и господа. Ето го Джоко, неговият треньор. Това е невъзможно, това е феноменално, това е изключително, това е историческо. Радослав Янков на първо място за първа победа за Световната купа. Най-добрият, най-бързият в кареца се казва Радослав Янков. Андрей Соболев остава втори. Невин Галмарини от Швейцария ще се качи на стълбичката и ще бъде трети, но това момче от Смолен, Радо Янков, прави нещо изключително. Да, тук всички суперлативи, които могат да бъдат изказани, ще бъдат на място. Велик, велик ден за българския спорт е това, уважаеми госпожи и господа. Наистина, изненадата е още по-приятна, когато наистина идва много неочаквано. Защото днес в старта на сноубординга